Нека поговорим за нещо българско, красиво и супер чисто. Минерална козметика Pearls and Bubbles. На първо място откривам тези три нови цветове руж хайлайтер и сенки за очи. А тази спирала е вау! С рециново масло и витамин Е за дълги здрави мигли. Дезерт е точно този цвят руж, който те кара да изглеждаш като че ли си спала 8 часа и си целуната от слънцето. Балсамчето с ягода, просто да го изядеш, дава уникален цвят, устните са сочни, а ароматът е 10 от 10. Минералният им фондютен е номер 1. Действа като мек филтър, матира, покрива, изравнява тена, но без да усещаш, че дори носиш нещо. Перфектен за чувствителна кожа, без да запушва. Сенките за очи маршмелоу е нежен розов нюанс, перфектен за вътрешния ъгъл или за дните, в които просто искаш да блестиш. А това е Рафаело, балсам с кокос и кремов нюд цвят. Стои уникално на устните, а този аромат е точно като бомбоните, направо ти се иде да го изядеш. Това са перфектните прасковени сенки за очи. Цветът е априкот, а ефекта, който придава, е блестящ и уникално красив. И още едни сенки за очи. Това е цвят мистери. Онова отразяващо сребристо, което се вижда отдалеч и ти дава настроение. Всички продукти са направени ръчно тук в България и усещането е като да ползваш козметика, създадена с любов.